Извинявай, събирате ли пари за входа, знаеш ли? Не за нова кола. За нова кола? Кой ще дава пари, мама или тата? Тате? Мама не дава ли? Не. А кой чисти във входа, знаеш ли? Съседа? Съседа? Мама и тата помагат ли му? Не. Ох, тези родители. Здравейте, да ви попитам, плащате ли входна такса? Разбира се. А знаете ли на каква цена? Да. А знаете ли къде отиват парите? Да. За какво? За каквото е необходимо. Ток, хигиена. Колко плащате на месец, знаете ли? Да, 35 евро плащам. Това обаче не ви ли се струват много? Ами, струват ми се доста, защото и парково мястото ми не е изчистено и като цяло поддръжката не е на ниво. Плащате ли входна такса? Разбира се. А знаете ли на каква сума е? Да, Струва ли ви се висока или пък нормално е. нормална? Нормално. Доволни ли сте от поддръжката се. на входа? Образцов код имаме. Образцов ход? О, най-добрите. Благодарим ви.